Здравейте! В днешното видео отново ще отговоря на въпрос на една от вас, а именно на Магдалена Томова, на Маги, която пита как да прилагаме сенки. За целта съм отворила един документ, няма абсолютно никакво значение какъв е документът, ще му сложа един фон, за да може да се вижда по-хубаво. Примерно, айде розов око, аз си обичам розов око или айде това много са такива. Айде, това малко по-убито. Така, избираме си един елемент. Отново няма значение кой елемент. Примерно ето този, на който аз слагам. Той е про, но това няма значение. Аз просто ще ви покажа идеята. Можете, ако искате да го завъртите малко този елемент, може да го обърнете така, както желаете. И за да му сложим сянка, трябва отново в елементи да отидем и да изберем Shadow, при което ви излизат най-различни, отново някои безплатни, някои за платената версия. Разглеждате ги и когато някой от тях ви хареса, просто я избирате. Аз ще избера сега ето тази първата, която е безплатна. Избирате сянката и както виждате може да я регулирате. Така, надолу, така я отрязвате леко. Не можете да измените цвета, но може да и регулирате прозрачността. Ето тук на прозрачност. И може да я регулирате, ако не искате да е толкова интензивен цвят, черен. Мислех да го направя това в друго видео, но хайде ще го направя тук. Ако отидете на редактиране на изображение, на Dual Tone, изберете което и да е от тук, след което натиснете на тези стрелки за регулиране. Тук има два цвята, които може да смените. И примерно, единия е Highlight, другия, който показва самата сянка. И ето, може да ги смените. На каквото искате, може да ги смените. Примерно, аз ще избера това. Както и интензитета може да смените. Ето. Но колкото повече го сменявате, толкова по-тъмно става. И така. Можете да... Ето прилагане. И можете да я вземете тази сянка, ако искате да е по-нависоко. Вижте така изглежда неестествено. Затова, когато я натиснете, отивате на позиция и давате назад. Така сянката отива отзад. И може сега да я увелича още малко прозрачността, защото смених цвета и не е толкова. Ето. Просто си играете докато не ви харесат нещата. Ето така се слага сянка. Надявам се отново да съм ви била полезна с това видео. Ако имате въпроси и искате да видите други неща, пишете ми в коментари, за да запиша следващото видео. До скоро!